Здравейте, аз съм Велик от Dynaphos и днес отново ще си говорим за светлина. Ще ви представя три нови продукта от гамата на SmallRig, които поставени във вашето видеостудио със сигурност ще придадат допълнителен характер. Първият продукт е 100W LED RGB осветление, модел RC100C. Вторият оптичен спот на SmallRig, модел SP Mini с включени 10 голографични ефекта. И третият е осмугален 30 см софтбокс, модел RA D30 Mini. Това RGB LED осветление е доста компактно. Както виждате, събира ми се отвънта на ръката и тежи само 740 грама. Доста тиха работа, има нова и подобрена система на охлаждане. Тук от тази му страна са контролите за управление. Тук отдолу имаме бокса за захранващ адаптер от 220 на 24 волта. Имаме захранване с USB-C и бутончето за включване и изключване. А този вход за USB Type-C, освен за подаване на напрежение, да може да захранвате лампата, може да се ползва и за DMX кабелно управление. Отдолу имаме решетка за охлаждане, плюс отвор за 1/4 инчова резба, на която може да навием такъв адаптер за поставяне на статив за осветление, но в този случай няма да може да го регулираме по този начин, ще стои статично, така че в комплекта производителят е предвидил ето тази дръжка. Самото регулиране става с натискане на ето този бутон, той освобождава розетката и може в различни степени и различни градуси да я регулираме. Като тук има и улей за поставяне на дифузионен чадър. Като долу в основата на тази ръкохватка има отвор, на който поставяме този адаптер и вече може да си го сложим на статив и спокойно си го регулираме в вертикала, както си пожелаем. Освен тази дръжка, SmallRig в комплекта са сложили и този рефлектор с гумен дифузор. Така вече получавате едно напълно оборудване осветление и може да се ползва в всяко едно малко студио. И както вече напоследък доста RGB LED осветления могат да се управляват и през апликация от телефона. В случая на SmallRig апликацията се казва SmallGoGo. А сега най-важната част, поне за мен, нека видим това осветление как работи с различните светлини модификатори. В момента аз съм на около 2 метра от стената, а светлиното тяло е разположено отново на 2 метра, на да кажем около 45 градуса от тази ми посока на гледане. И в момента е на 33% и 4200 келвина. Управлявам го от мобилното си приложение, защото ми е доста по-удобно, вместо всеки път да ходя до него. И е без никакъв светлинен модификатор. В момента е голо осветително тяло. Не съм сложил рефлектор, нито софтбокс, нито оптичен спот. Тук интересното в тази апликация, че тези настройки, всъщност каквито настройки да направите, най-долу в дясно има един бутон, който може да си го севнете като пресет. Това е на 33% мощност. Нека да го дадем на 66%. И на 100%, което е очевидно малко повече му идва. Сега съм сложил рефлектора и отново съм на 4200 келвина и на 33% мощност. Изглеждаме по този начин. Сега ще сложи гумената дифузия да видим как ще се промени картинката. Абсолютно същите настройки, 4200 келвина, 33% мощност с рефлектор и гумена дифузия. Мисля, че светлината падна доста, но стана пък значително по-мека. А сега нека сложим този 30 см мини софтбокс и да видим как ще изглежда картинката тогава. А това вече е картинката с мини софтбокса, като тук силата в момента е 80% и сме отново на 4200 келвина. Това е на SmallRig мини оптичния спот, който се закрепва за байонета на диодното осветление. Вътре има оптични елементи, които служат за усилване и концентриране на светлината. В случая този мини оптичен спот усилва над 60% от светлинния поток, който ни дава диодното осветление. Оптичният спот се монтира като всеки един друг аксесуар и модификатор за светлина на осветителното тяло, съответно на неговия байонет. След като е монтиран, тук отпред имаме фокусен ринг, с който фокусираме, увеличаваме или намаляваме потока на светлината. Това в случая му е най-отвореното положение. Сега ще го затворя. Кръгът стана малко по-малък, но доста дифузен по краищата.
сега е време да сложа едно от тези гобота, за да видим как светлината се променя спрямо този модификатор. Съответно, колкото светлинното тяло е по-близо до стената, ако искате да проектирате тези гобота върху стена, толкова и картинката отзад ще е по-малка. Ако искате да стане по-голямо, трябва да отдалечите светлината. Сега ще отдалеча на около 4 или 5 метра. И ето един такъв много интересен светлинен ефект може да се получи чрез тези гобота и този оптичен спот. Сега за друга демонстрация ще сложа гобо, което прилича на штори от прозорец и да видим как ще изглежда тогава. Тези гобота се сменят доста лесно, представляват метални пластинки и посредством тук едни други пластинки, които ги притискат, се държат върху основния държач. Просто махаме едната, поставяме другата и я слагаме върху спота. И ето в момента спокойно мога да кажем, че слънцето огряло през штори стената отзад. И ако се появим и ние, ще огрее и нас през шторите. Има общо 10 такива гобота и може да се постигне всякакъв интересен ефект с тях. Може да се освети само отзад стената за декорация. Може да получава се доста интересно. Ако искате да придадете и от някъде, да кажем, отзад или странично или горно осветление за контра, също този спот е идеалното решение. Спотът е разположен на около 2 метра зад мен, дигнат на високо, осветява леко отзад, за да се получи тази синьо-бяла контра. Като аз не съм най-добрият пример за буйна коса и ефекта от контра върху коса, но да кажем, че нещо такова трябва да се получи. В момента е на 20% мощността си диодното осветление и на 8600 келвина. Така че има доста варианти, с които човек може да се заиграе с това осветление, заедно с оптичния спот и малкия софтбокс. А готиното в случая, че може да се ползва и извън студио, някъде навън сред природата. Трябва да имате само една V-Log батерия или някакво друго автономно захранване на USB-C. Тук за демонстрация ще използвам ето този нов модел V-Log батерии на SmallRig X99, 99 Вт часа, уникална батерия, ударо-прахоустойчива, водоустойчива и с много голям капацитет. И в момента отзад на дисплея показва, че с тези настройки на диодното осветление тази батерия ще работи 4 часа и 28 минути. В момента сме на 4300 келвина и на 20% от мощността на диодното осветление. Това 100 ватово осветление, работещо на 100% от мощността си, с тази батерия, която е заредена беше на 100%, сега падна на 98%, ще работи 54 минути. Според мен е доста полезно, особено ако имате да снимате някакво интервю сред природата или навън. Интервюто не продължи над 1 час, да ползвате точно тази комбинация. Защото ако го дадем, както в случая на 40%, тази батерия ще издържи 2 часа и 20 минути. Мисля, че преспокойно може да снимате всяка една задача за 2 часа и 20 минути. Ако ви трябва 40% осветление, разбира се. Едно такова малко компактно 100 ватово осветление, особено RGB, може да се ползва в всяко едно студио. А с оптичен спот с приложението му става даже още повече. Може, разбира се, да го комбинирате и с други осветителни тела. Било по-мощни или по-маломощни. Зависи от целите, които искате да постигнете, картинката, която искате да извадите и да не забравяме все пак колко е голямо и студиото ви. Защото в много голямо студио ставата осветление няма да бъде много удачно. Но за по-малки студия, за подкасти, за видеовлогове, за продуктови видеа, това осветление би се справило страхотно. А ако искате да научите повече, защо не и да го пробвате, да видите как свети и дали наистина подхожда за вашите цели, заповядайте в шоурума на Dynaphos и ще го тестваме заедно. Чао от мен!